Здравейте, приятели! Тук съм край морето, само че в колата. И е време да ви кажа един стих. Срещаме се безразлично с усмивка вяла. Ти реши категорично нашата раздяла. Не бе ден и два и три, пътят ни взаимен. Носим спомени добри, без товар излишен. С поглед бегло плах си вплитаме очите и като играещи на шах вледеняваме чертите. Всеки допир е болезнен и навява мъка. Никой от нас не е железен и тежини таз разлъка. Щом нещо в сърцето трепва, щом жива е една искра, огънят от малко лумва и започва старата игра. Не всичко пагубно е, зная, макар и да изглежда, това все още не е краят, все още имаме надежда. Отново можем да сме двама, да сме едно цяло между нас. Стена да няма, а пътека бяла. Благодаря ви.